Ние се питаме, театър като на кино или кино като на театър. Хитовата постановка на Хамлет ще е част от Киномания 2015. Световно известният актьор Бенедикт Къмбърбач ни е познат от английския сериал на BBC Шерлок, филмите Игра на кодове, Стар Трек и Хобит. Да не забравяме, че също така му предстои да изиграе Доктор Стрендж в вселената на Марвел през 2016. Бенедикт Къмбърбач вече има огромен опит не само в киното и телевизионните сериали, но и в класически театрални роли, а му предстои и още едно Шекспирово изживяване. Той ще бъде Ричард III във втория сезон на Кухата корона. В миналия сезон Том Хидълстън и Джереми Айронс ни радваха като превъплъщения на Шекспировите герои и английски крале. Бенедикт ще изиграе своя Хамлет и пред българската публика. Не на живо, а на най-големия екран у нас. Най-новата роля на Къмбърбач на лондонската театрална сцена се превърна в сензация. Излъчването на спектакъла в киносалоните по цял свят се очаква с огромно нетърпение. Все пак пиесата е източник на вдъхновение вече няколко века. От любимия ни ексцентричен детектив Бенедикт ще се превъплъти в принца на Дания. Шекспировият Хамлет разказва историята на колебание, отмъщението и трагична гибел. Трагедията на датския принц е филмирана многократно. Мотивът за престолонаследника, който се преструва на слабумен, за да оцелее и изчаква своя миг, е древен. Среща се както в скандинавски, така и в класически антични източници. Този сюжет не е създаден от самия Шекспир. Такава сюжетна линия може да се намери в деяния на датчаните от Саксон Граматик, учен датски монах от 12 век, който се опира на още по-стари сказания. Прикриващият се принц, планиращ отмъщение, се среща дори в персийския епос. Накратко, нито един артист не може изцяло да се провали като Хамлет. Героят е съставен от проницателен здрав разум и екзистенциално отчаяние, безкрайни колебания и импулсивни действия, самоизмъчване и наблюдателна ирония. Един многолик образ, който в някакъв момент ще пасне на част от личните качества на даден актьор. Ние силно се надяваме Бенедикт да се превъплъти във всички багри на личността на Хамлет. Големи почитатели сме на работата му до момента и силно се съмняваме, че ще ни подведе. Да гледаме или да не гледаме? Това е въпросът. Аз съм Сава от канала Гледай Веб и такъв въпрос нямам към себе си. До следващото ни видео.